Здравейте на всички! Трик за TikTok, който може би не знаете. Част първа. Да започваме. Влизаме в TikTok. Тук натискаме да снимаме видео. А знаете ли, че когато натиснете, задържите и дърпате нагоре или надолу, увеличавате и намалявате зума. Следвайте ме, лайквайте и споделете, знаехте ли този трик. До скоро!